Красея казна, что кашпама. Thank you.
славяно, българска е и вам вас възкликва. От днеска нататък българския народ история има и става народ. Неговото име е записано в славата и пише история. Първият българин записал поисилата история е Софроний Врачански. Като истински духовни пастири, Софроний и Паисий изтъкват пред читателите си, че най-ценното свидетелство за българска история е оцелялото ръкописно наследство от старата българска книжнина. Необходимостта от образование и култура са взели и притежили много други именити българи, чиито имена произнасяме с почет. Доктор Петър Даран Басилов, Неофит Бозвили, Димитър и Константин Иладинов, Добър Читов, Петко Рачесловеков и много други. Дълъг и препогат е списъкът на народните будители. Те са не само хората на словото и науката, но и борците за народна свобода. С гордост произнасяме имената Георги Раковски, Любен Кървелов, Васил Левски, Христо Ботев, Георги Бенковски и още много други борци от свобода и правда. Те остават навеки безсмъртни в народната памет. Чест и слава, вечна слава, вам, родители народни, вашата памет повява към дела за светли дни. Народни родители са били с Фаче Перо, след това са били
сега съвременните учители са с плашка и лаптопчета. Вашите учители. Затова подарих на всички учители по една плашка за 1 ноември, за да могат да се подготвят уроците.